Идвам! Kiss went a little like this. I said no more sailors and no more soldiers with your name in a heart tattooed up on the shoulders. This is like whiskey, it gets me drunk, and I wake up in the morning with the taste of your tongue. In the back of the car, on the way to the bar, I got you on my lips, I got you on my lips. At the foot of the stairs, with my fingers in your hair, baby, this is it. She gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it say ooh. She won't ever get enough when she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make it say I'm a savage, classy, bougie, ratchet. Коня, як я град! Хайде да ходим на буквите! Здравейте, сладурчета! Аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кифо и се намирам на фен среща на Ева албум тур Зелена ябълка 2 в най-якия град, а той е... Перник! Вие сте най-яките! Кажи, Влади, айде, кажи какво ти имаш да кажеш. Браво! Отивам там, и ме няма, нямам имена за теб. Отивам там, и ме няма, слънце заставане, остане сърцето ни. Целият свят спира да се върти, главата ми си само ти. Виждам те, щом затворя очи. А дали мисли също за мен? А дали не търсиш нощи без
Здравейте хора, ние сме в Сандански, ето е Вяра Би от Eva Back Vocals Eva Music и в момента отиваме по стълбичките към летния театър. И сега ние се намираме в най-якия град, а той е... Сандански! Точно така и отиваме към едно по-сенчесто местоположение, за да започне нашата фен среща Ева албум тур Зелена ябълка 2. Здрасти, готин, как си? Искаш ли си станем гаджета? Иска. Аз и моята банда няма как да се объркаш. Знаеш какво ще се забъркаш, във звезди ще се отъркаш. За мен се зашиеш, как и те до мен ще биеш. Прекрасни сте, сега отиваме и към Благоевград. Ето, пълна кола, пълно семейство. Ей, Пич, чао! Няма чао, идват с нас! Това е едно. Се намираме в най-сладкия град, а той е... Своге! Своге, сега пристигнахме, слизаме от колата с моите прекрасници Петя Пи и Вяра Би от Eva Back Vocals и най-новите ни приятелки, които ни посрещнаха. Здравейте, момичета, представете се. Аз съм Габи. Аз съм Марая. Уникални, подариха ми шоколад с слизането от колата и тръгваме сега към читалището, където е нашата фен среща. Ето и нашия най-верен помощник Теди Георгиев от TikTok. И също така очакваме Влади от Feed Bites. Кажи ми, Вяра Би, кажи ми, Петя Пи, кажи ми, младите Eva Back Vocals, и кажи ми. Ден след ден, аз мисля само за... Здравейте, топ приятели, как сте? Нас Кантери Джи, Sitting on a Tree. О, Влади, Feed Bites, най-готиния в най-якия град. Хаштаг Хисаря. Здравейте, ние сме Eva Music и се намираме в най-готиния град, а той е... Карлово! Защото вие сте най-яките! Ева! Ти как се казваш? Ева! Тева за Ева! Интересно! И къде се намираме в най-якия град, а той е? Пирдоп! Много любов за Пирдоп! Тева за Ева! Получих най-хубавите подаръци в Пирдоп. Може ли да се снимаме? Да, разбира се, сега. Да. О, вижте ги децата!
Панагюрище ни видяха, не мога не! Леко, внимателно! Ето ги. Лудаци мои! Здравейте, помахайте! Както виждате, Ева албум тур. Зелена ябълка 2 продължава с пълна сила. Внимателно! Здравейте! Здрасти! Лазарчо! Как сте? Добре! Уникални, тръгваме! Ето го нашия организатор, как се скъпи? Добре съм, ти как си? Така уникално се чувствам. Внимавай да не се спънеш. Нищо, вие ще ме дигнете веднага, нали? Да! Прости, беби! Айде, пресичаме. Благодаря ви, благодаря. Така. Тия дете паднаха. Това дето го изпусна за мен. Не са чупливи. Сега ще снимаме и за TikTok и навсякъде. А да ти ги дам или? Я да ви питам, кой е най-известният тиктокър? Браво, Теди! Страхотен си! Браво! И много е яко тук! Страхотно е! Здравейте, ние вече сме тук, Панагюрище! Обичам ви! Много хубави химикалки имате, браво! Най-добрите тиктокъри си!